От 9,933 на Теодора е най-високата до момента в това състезание. За нея в най-рисковия уред на Теодора 9,916 получи италианката Маркези. В сравнение с предишните оценки от по 9,950, като че ли така станаха по-пестеливи съдийките по отношение на Италия. Няма опасност поне италианките да задминат испанците във временното класиране, което продължава общо взето да е такова, каквото беше и вчера. Русия, Беларус, Германия все още на трета позиция. Русинята Алина Кабаева, която в момента играе, би трябвало да играе вече съвсем за удоволствие, тъй като има 3 максимални оценки от 10 до момента. Това, че Русия ще спечели отборната титла вече